Дани, тук се търси коя е правилната форма. Тоест като тази. Коя от тези 4 е като тази? Тази, която я натиска. Да. А отдолу? Виж как това е. Помисли сега отдолу каква е. Да го натискам. Това. Виж как изглежда. Виж отгоре как е. Я виж. Как са тези линии. Тази същата ли е? Виж как е тук. Не е същата. Ами да. Значи... Как грешен, като това трябва да е верен. И аз обърках вече. Да, това е верният отговор, просто не го беше сложил в средата. Сега от тези. Виж. Трябва да намериш като тази същата. Ето това. Помисли обаче, за да няма нещо, някаква уловка. Ето тази. Вижте, двете почти са еднакви. Каква е разликата между тях? Дани, каква е разликата? Значи, има ли някаква разлика? Виж. Виж внимателно. Как е тук? Заоблено. А тук, кое е заоблено? Къде са заоблените? Кое трябва да избереш? Това. Да, точно така, защото тук са съвсем ъгли, а другото е заоблено. А сега звездите. Ето сега това. звездите. Чакай, сигурен ли си? Прегледай внимателно. Браво! Ето друга сега. Ето тези. Кои от плодовете растат на дърво? Мамо, това го правихме! Не сме. Тази част правихме от тази страна. Да, тази. И сега. Ягодата как расте, знаеш ли? Тя къде расте? На дърво или не? Не, да. Да. Това какво е? Това на дърво ли расте? Да. Не. Как? Ябълката? Не. Така ли? Да. Ананаса? Знаеш ли къде расте? Според тебе на дърво ли расте? Да. И сега ще си пъти. Не, нека да опитам. Не, да, значи, да, ти го натискаш, така ли? Да. Да. Не расте на дърво. Крушата? Нека да натисна. Ма, според тебе на дърво ли расте? Да. Не. И как не? Ако я натиснеш, това значи смяташ, че расте на дърво. Тя е като ябълката. Динята, обаче динята не расте на дърво, тя расте на земята, научи го. А това какво е? Мандарина ли? Да. На дърво ли расте? Да. Браво. И това. Значи какво научи от тук, че ягодката расте на храстата, динята расте на земята. Да. Ананаса, дори аз не знаех, че не е на дърво.